Излиза се не от Швейцария, а там, където пише Франция. Излиза се и се следват стрелките за паркинга и за такси бус. Не е излизане. Ето тази синята спирка е откъдето се хваща бусчето. Идва рейса и всички са невъзпитани и се трупат като стадо на входа. Редиш се в редичка и си взимаш билет. Аз плащам с карта последните пъти. Може и кеш. Спирката е една, билетчето е едно, така че няма какво да се обърка. Слизаме от рейса и вървим към гарата. Намираме и на таблото информация за перон Б за Страсбург в 4 часа. Сега случваме на Аз взех билета онлайн и изглеждаше ето така. Търсим от Сан-Луи до Страсбург. The end, said Harry, whose mouth had become slightly dry. You can't see properly from here. And he led them between the towering rows of glass balls, some of which glowed softly. Се качваме във влак. И стигнем Страсбург. И се опитваме по табели за градски транспорт и с Google Maps за на къде трябва да продължим.